Ако раздялата на Манчестър Сити с Габриел Жезус в посока Арсенал след повече от половин година спекулации бе напълно очаквана, то прибавяйки към нея и продажбата на Рахим Стърлинг в Челси, неизменно предизвиква голям брой въпроси, повечето от които доста важни и с много варианти за отговор. В този епизод ще опитаме да разнищим за вас, както винаги, до миниатюрни подробности една от топ темите в футбола през това лято. А именно, защо Гвардиола и Манчестър Сити продадоха двама силни играчи, осигурили никак не малко голове и асистенции през последните години на директни съперници в Висшата лига. Също така ще анализираме какво би трябвало да осигури Стърлинг в играта на Челси. Ще се справи ли Жезус като основен нападател на Арсенал? И накрая, както подобава, ще очертаем някои логични въпроси и съмнения за бъдещето на двамата играчи, на новите им отбори и на бившия им тим. Започваме на Board the Game. Останете с нас! Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ник и вие гледате канала Board the Game. Както винаги в началото на всяко наше видео ви припомням, че всяка от частите му може да откриете по-отделно за ваше удобство с директни линкове в описанието на епизода. Ако той ви допада и ви харесва, ще се радваме да го оцените с палец нагоре и още повече ако станете наши абонати, тъй като към момента продължаваме да преследваме скромната цел от 2500 абонати, за да можем да увеличим общността си и да отпразнуваме подобно постижение с още една томбола с награди. Така че ако по време на този епизод цъкнете бутона subscribe, ще ни бъдете от огромна полза и помощ, за което супер много ви благодарим. И сега, директно към въпроса. Защо Гвардиола и Манчестър Сити решиха да продадат двама важни свои футболисти в атака, Жезус и Стърлинг, на директни съперници във Висшата лига? Първата причина, която най-лесно, най-директно може да бъде изтъкната и посочена, са парите и договорите на двамата. Договорите и на двамата щяха да изтечат с Манчестър Сити след една година през лятото на 2023 и през януари можеха да станат свободни агенти, знаете, да бъдат привлечени без трансферна сума. На фона на всичко това, Манчестър Сити сега получава близо 100 милиона паунда за двамата. Много хора ще кажат, това са доста пари, но тази тема съм оставил за малко по-напреднал етап от видеото. Така че на фона на всичко това, колкото и могъжда е Манчестър Сити финансово, няма как подобни пари да бъдат пренебрегнати с лека ръка, още повече, че вече гражданите извършиха два скъпи трансфера, като този на Холанд и Филипс, и тези пари със сигурност са им от полза. Нещо много важно в началото на видеото, което трябва да уточним. И всички да знаят, че при Жезус и Стърлинг говорим за два различни случая. Затова и тук съм го написал с отличаващ се зелен цвят. Да, и двамата проявяват желание да напуснат, но то е коренно различно, колкото и странно да звучи. Тъй като за Жезус знаем, че той има такова намерение, заявил го е пред ръководството, пред Гвардиола, от повече от половин година говори се за трансфера в Арсенал. Докато при Стърлинг, в началото на този летен трансферен период, нито самият той е искал да напусне, нито Гвардиола и ръководството на Сити са разчитали, че трябва да го продадат и са искали да го продадат. Но се стига до тази раздяла именно заради тези близо 50 милиона, които Челси дава за Рахим Стърлинг, поне такива са информациите, които се появиха буквално няколко часа преди момента, в който заснеме видеото. За Жезус сумата е 45 милиона паунда. Предвид тези пари, предвид изтичащия договор на Стърлинг и предвид начина, по който Тухел е убедил самия футболист каква ще бъде неговата важна главна роля в състава на сините от Лондон, така се стига и до взаимно взетото решение от Стърлинг и ръководството на гражданите, че този трансфер трябва да бъде осъществен. Така че говорим, да, за желанието да напуснат и от двамата играчи, но изразено по различен начин. Сега тук, под основната ми опорна точка, желанието на двамата да напуснат, съм изредил много подточки. Това е така наречената от мен мисловна последователност, ще опитам да ви преведа през нея доста бързо. Желанието им да напуснат е породено от недоволството. Недоволство, което идва от малкото игрово време, което или недостатъчното игрово време, което двамата получиха през миналия сезон, пък дори през сезон 2020-2021. Факт е, че те не бяха основни фигури в голям период от престоя си в клуба, става дума и за двамата футболисти. Това се случваше само понякога, когато бяха в толкова върхова форма и бяха толкова ефективни и полезни във всеки следващ матч, че те просто нямаше как да не бъдат титуляри. А те самите искат главна роля, а не периферна. Някакси вече те не се примиряват с това, което можеш да преглътнеш един-два сезона, да бъдеш част от ротации и тем подобни любимите ротации на Гвардиола, но с напредване на времето това започва да тежи за един класен футболист, а и двамата със сигурност са такива. Искат главна роля, каквато, например, през новия сезон ще получат Холанд, Кевин Де Бройн отново, Джак Грилиш със сигурност, Риад Марес, Фил Фодън, можем да изредим и други. Сега веднага трябва да бъде зададен логичен въпрос, защо двамата не получиха тази главна роля. Повечето обяснения и доста анализи, това може да бъде чуто по някой Гвардиола, е, че те не били супер ефективни, когато са на терена не вкарвали всяко положение и съответно им липсвало постоянство. Обаче аз веднага задавам контра въпроса. Как се стига до такова солидно постоянство предвид ротациите
на Гвардиола е, когато знаеш, че винаги има някой твой конкурент зад теб, който е в очакване. Знаеш, че ако направиш два поредни слаби мача и веднага сядаш на пейката и след това 10 поредни двубоя можеш да не играеш. Забравяме фактора психология. Той е много важен, защото за всеки човек, особено тук за футболисти, когато си в един много конкурентен, равностоен като играч, като индивидуални способности състав, ако ти знаеш, че след всеки слаб матч може би ще попаднеш сред резервите и след това трябва 2-3 месеца се бори, за да влезеш отново в титулярите и че някой чака да вземе място ти, това наистина е много обременяващо и ние го подценяваме. Поне това е моето мнение и със сигурност това е изиграло роля и при двамата футболисти, а виждаме доста такива сигнали дори при Грилиш през миналия сезон, дори при Марес на моменти, т.е. и други играчи на Манчестър Сити страдат от тези действия на Гвардиола, защото кой предизвиква всичко това? По-малкото игрово време и така нататък, ротациите, именно менеджер. Сега много хора ще кажат, че това е кощунство и съм прекалено дързък и смел в мнението си, но считам, че колкото много Жезус и Стърлинг са научили от Пеп Гвардиола, сега те в случая стават и жертви на неговата стратегия, на неговата амбиция и мисля, че дори и каталунеца го знае. Стават жертви на неговата мания за конкуренция, защото образно казано знаем, Гвардиола иска да има да кажем по 4 равностойни футболисти на всеки пост или 8 равностойни нападатели. И в момента, в който един излезе от форма, веднага на негово място да влезе друг и така да не се компрометира класата на състава, победите, точките и така нататък. Пеп още през януари показа, че уж е много мил и влиза в положението. Колко обаче бе откровен, не съм сигурен. Става дума за ситуацията с Феран Торес. Не забравяме, че той беше продаден преди около половин година на Барселона. Тогава Пеп каза, за мен е важно футболистите да бъдат, да се чувстват обичани и техните семейства да се чувстват добре. А когато аз трябва да кажа на някого всяка седмица, че остава извън титулярния състав и е сред резервите, че няма да играе, това го разочарова. Той се чувства тъжен, това се предава на семейството ми, на мен ми тежи. Така че по-добре тези момчета, аз ги обичам, нека да ходят да играят някъде и да се чувстват обичани и самите те. Това Пеп тогава изтъкна като причина, вероятно и сега влияе за да се раздели с Жезус и Стърлинг. И разбира се, да не забравяме колко често той използваше и двамата на различни позиции от желаните от тях. През миналия сезон Стърлинг игра поне по статистика около 10 мача на така наречената позиция на фалшивата деветка, където със сигурност той не се чувства особено добре, предпочита да е на крилото. Жезус постоянно беше въртян по фланговете, а отляво, а отясно, а в средата уж като централен нападател. Говори се, че все пак Жезус предпочита да играе на фланговете, но в Арсенал след малко ще разгледаме и тази ситуация, ще му се налага и от него се очаква да прави нещо по-различно, като прибавим и това постоянно използване на различни позиции. Отново става дума, може да се примени за 1-2 сезона, но след това ти писва в някакъв момент и казваш, аз искам да играя там, където се чувствам най-добре. Трябва да зададем много важни въпроси. Защо Рахим Стърлинг не е считан за легенда на Манчестър Сити? Тъй като тук логиката и следваме отново мисловната последователност, след като той не е основна фигура, а пък има такива цифри, всъщност защо не му е дадена тази главна роля? Защо не е със статута на легенда? Има 12 трофея с гражданите, 4 титли от Висшата лига. За 7 сезона е вкарал 131 гола и 74 асистенции в 339 мача. И много хора казват, че при него ситуацията е такава, че най-вероятно неговата класа ще бъде оценена с напредване на времето. Вижте обаче статистиката му за Пеп Гвардиола. 292 изиграни мача за Пеп. Няма друг футболист, дори от отбора на Барселона, дори от Байерн, който е изиграл повече мачове за Гвардиола, което показва колко много е разчитал Гвардиола на Стърлинг все пак и че наистина надали искал да го пусне да си ходи. Вкарал е 120 гола за Гвардиола. Повече само са отбелязали за Пеп Кун Агуеро и Лео Меси. При асистенциите същата работа. 66, трето място, само Меси и Деброни имат повече под ръководството на Пеп Гвардиола. А като сбор от голови асистенции, само Лео Меси има повече от Рахим Стърлинг под ръководството на Пеп. Но през миналия сезон, разбира се, само 23 мача като титуляр във Висшата лига, крайно недостатъчно за футболист, с амбицията и все пак с качествата на Рахим Стърлинг, макар мнозина да ги подценяват. Така че логично той да иска да си ходи. И завършвам набързо с няколко останали опорни точки. В Сити това е добре дошло до някъде, защото така ще има освежаване на състава. Хулиан Алварес ще може да играе повече, Фил Фолдън да си бъде на крилото и там основно да се изявява. Джак Грилиш би трябвало да получи още повече игрово време през новия сезон. Пеп си осигурява спокойствие в съвръканата, тъй като няма да има толкова много мрънкащи футболисти, че не играят, че не са често на терена, а в същото време още имат статута на звезди. И нека не забравяме, че нивото на Пеп Гвардиола явно е мега, мега високо и когато той не вижда желаното от него постоянство, буквално да имаш един слаб мач на всеки 10 или 15, тогава той е склонен да прави промени и да ги търси. И разбира се, сега той ще може да направи една по-различна атака с Холанд като основния централен нападател, Фолдън вече да не играе вътре на тази позиция на фалшивата деветка, да си играе на крилото и това засяга директно Рахим Стърлинг, който пък самия той иска да бъде по-често на фланга. Това са за мен основните причини защо Гвардиола и Манчестър Сити решиха да продадат двамата, а сега вече да видим как съответно Жезус и Стърлинг биха се вписали в новите си клубове.
Поднасяме извинения за качеството на звука в предишната част, но понякога се случва и техниката да те предаде, да се надяваме, че този път микрофона няма да ни саботира. Във втората част, която посвещаваме на това, което би трябвало Стърлинг да осигури в играта на Челси. Най-лесно е да кажем повече голове, или поне така ще им се иска на феновете на сините от Лондон. Само че веднага може да бъде зададен въпроса, възможно ли е това да се случи с Тухел, Челси да има един изобилен голмайстор. Веднага се сещам, че това е тема, която засегнах и във видеото за Ромело Лукако, дали направи верния избор да се върне в Интер и така нататък. Препоръчвам ви да гледате видеото, там също става дума за всичко това, но повече голова е логично да се каже, защото обърнете внимание, колкото и наистина невероятно да звучи, но във всеки от последните 5 сезона Рахим Стърлинг в мачовете от всички турнири е по-резултатен от голмайстора на Челси, също от човека с най-много голова във всички турнири за сините от Лондон. Това направо звучи невероятно, предвид, че в последните 5 сезона Стърлинг не във всеки от тях е бил топ голмайстора за Манчестър Сити. Набързо съм изборил точно какви са съпоставките. Започвам от последния сезон, в който Лукако вкара 15 гола за Челси, Стърлинг имаше 17 за Сити. През сезон 2020-2021 Тами и Тимо имат по 12 гола за Челси, Стърлинг с 14. През сезон 2019-2020 Тами и Ебрахам с 18 попадения за сините, Стърлинг е с 31 за Манчестър Сити. През сезон 18-19 Азар с 21 гола, 25 за Стърлинг, 17-18 отново Азар с 17 гола, Стърлинг с 23. Трябва да се върнем чак до сезон 2016-2017, когато Диего Коста има повече попадения като голмайстор на Челси спрямо Рахим Стърлинг. Така че, ако следваме пътя на логиката, чисто на хартия би трябвало Рахим Стърлинг да осигури повече попадения на Челси, но да видим дали ще може да го направи в схемата, в тактическите идеи, в игровата философия на Томас Тухел, вписвайки се в нея. Ако трябва да продължим с позиционирането на Стърлинг по терена, разбира се, трябва да обърнем внимание на това, че най-често той би трябвало да бъде използван като така наречената фалшива деветка, защото това е все пак любимата схема на Тухел. И като става дума за фалшивата деветка, буквално преди 3 минути в предишна част ви казах, че Стърлинг по принцип не харесва тази позиция и че Гвардиола по този начин го е ограничавал и всъщност му е създавал дискомфорт. Сега, макар и ще кажете, ама ти не противоречиш ли на себе си, но за мен това е правилният начин за обективен анализ на каквото иде. Всъщност сега всичко това научено при Пеп може да му помогне при Томас Тухел, който също иска огромна разнообразност от своите атакуващи футболисти, от своите атакуващи полузащитници, най-точно казвам, защото Стърлинг си остава такъв, а не нападател в истинския смисъл на думата. Защото Стърлинг, както иска Тухел, може да бъде полезен и в халфовата линия, да се връща, да участва в разиграванията, да сменя позицията с придвижването си по терена и буквално във всяка атака, ако получава повече свобода да изниква от различно място, изненадващо за съперниковите отбрани. Стърлинг ще осигури острота, динамика, скорост и добра успеваност в ситуации един на един. Сега ще кажете какво чак толкова. Но с важното уточнение, за това съм го написал, че това Стърлинг може да направи при постепенни атаки. Замислете се, играта на Челси при Тухел е винаги много добре структурирана, организирана. Изнасянето на топката се прави след много заучени положения на тренировки. Всичко е много добре изпипано. Но понякога Челси, играйки страхотно с топката в половината на съперника, когато срещу себе си има затворен състав, именно в последната една трета от игрището я няма тази изненадваща експлозивна скорост, избухване, което Рахим Стърлинг може да осигури със своите страхотни дрибали. Като става дума за дрибали, веднага ви показвам, че през миналия сезон 21-22 Стърлинг има повече опитани и успешни дрибали от всеки друг футболист на Челси. И това е една отличаваща се статистика в неговото представяне, защото иначе другата, която тук съм написал, от средно по 8,93 докосвания в наказателното поле на матч или на 90 минути, мнозина ще кажат, това е заради играта на Манчестър Сити, защото гражданите често искат да влязат с топката във вратата и затова Стърлинг толкова често е играл с нея в правоъгълника. Но при дрибалите това е нещо, което е отличително за самия футболист. И точно с това водене на топката в краката, с успешно преминаване покрай съперници и създаването на числено превъзходство в дадени зони от терена, Стърлинг може да бъде супер полезен на Челси, поне това е моето мнение. Също така през миналия сезон, обърнете внимание, той има повече голове с по-малко удари от няколко човека. Това са Хаким Зиеш, Тимо Вернер, Мейсън Маунт и Кай Хаверц. Той е сами разбирате, с по-малко изстрели, повече голове, което показва и по-висока ефективност. Точно това се нуждае Челси в този момент, както се нуждае от човек, който хем създава, хем бележи положения. Стърлинг може и двете. Не случайно съм поставил тук звездичка Сити, защото това видяхме в първата част, неговата статистика с голови асистенции за Манчестър Сити. Така че Стърлинг умее и двете. Разбира се, тук нещо важно, което не трябва да пропусна. Контратаките, оградил съм ги в червено, защото Челси на момент е много успешен при контранападения, а пък знам, че Рахим Стърлинг със скоростта си би трябвало да пасне много добре и от такава гледна точка. И нещо много важно, наистина да не го забравя,
Важно е, че Тухел го иска, защото не забравяме, това е първият трансфер при новите собственици, първият привлечен играч. Тухел се е срещал лично с него, обяснил му каква ще бъде ролята, впечатлил го е с визията си за бъдещето на отбора и за ролята на Рахим Стърлинг в него. И това е нещо изключително важно на фона на всичко, което ви казах за Лукако и което знаем там като информация, че Тухел надали е искал този трансфер. Сега нещата са напълно различни, затова със сигурност Стърлинг напълно логично е бил убеден, че е правилно да премине в Челси и да продължи кариерата си там. Това е общо взето като позиция, която ще взема на терена. Те първо ще видим дали там ще му се получи с головете, да наистина ще бъде в толкова важна роля, дали ако също има спад в представянето и не бъде особено постоянен, това ще се хареса на Тухел, защото и той не обича много на такива неща, но за момента знаем това и можем да направим като анализ, а вече когато започнат и мачовете, ще имаме още теми за разискване. По подобие на Стърлинг и от неговия бивш съотборник в Манчестър Сити, Габриел Жезус, ще се очакват много голове с екипа на Арсенал, защото това е един основен проблем за артилеристите под ръководството на Микел Артета. Видя се и през миналия сезон, не случайно тук съм написал, че отборите пред Арсенал в класирането, които влязоха в топ 4 за сметка на топчиите, отбелязаха повече голове и Арсенал просто не можа да отговори като резултатност и накрая наистина загуби доста точки заради факта, че най-резултатният футболист във всички турнири през миналия сезон в състава на Артета бе Букайо Сака с едва 12 гола. Сезон по-рано Лака, Александър Лаказеца, 17 гола във всички турнири. А знаем, че в исторически план винаги един силен Арсенал сме свързвали с един много резултатен голмайстор, който вкарва поне 20 или повече гола, да не кажем 30 или повече гола, ако не се лъжа за последно Обамеян го направи с екипа на Арсенал. Така че си мисля, че за Жезус дори основната му позиция до сега да не е била на централен нападател, няма да бъде толкова трудно да надскочи подобни постижения. Си мисля, че ако в първия му сезон за Арсенал вкара 20 гола или повече във всички турнири, той ще бъде достатъчно успешен. Сега тук има един въпрос, който предполагам създава доста спорове сред феновете на Арсенал по целия свят. Видях бая мнения и анализи в Англия, че понеже Артета знае, че Жезус обича да атакува от крилата, а не като централен нападател в средата, то, видите ли, няма как Артета да го е привлякал да осъществен трансфера с идеята, че той ще бъде използван като централен нападател и то предимно на тази позиция. Ами да, аз не съм специалист по състава на Арсенал, феновете на отбора могат да кажат в коментарите, но доколкото разгледах, в момента след като Един Кетя подписа нов договор, той се явява другата единствена опция за позиция на централен нападател. Може би Арсенал в даден момент ще играе с фалшива деветка без изявен нападател, но надали пък точно на Нкетя ще се разчита като основен играч. Така би трябвало Жезус да бъде именно на тази позиция като нападател и ще видим дали ще се справи. За мен е много интересно. Доста хора ще кажат, ами да, да, но той не е толкова. Резултата е нищо гръмко в сезоните му с Манчестър Сити. Не е гръмко, но 95 гола в 236 мача при всички ротации, които правеше Пеп Гвардиола, пак се връщаме на прословутите ротации, при всички мачове, в които Жезус се налагаше да влиза като резерва за Манчестър Сити на смяна да не бъде титуляр, 95 гола е доста добра възвръщаемост. Помогна за спечелването на 8 трофея и забележете тук две по-любопитни статистики. Не мога да кажа, че са нещо невероятно, но вкарва в 42% от мачовете като титуляр във Висшата лига, така сред футболистите с поне 50 мача в английския елит, той е на 13-то място по този показател. И също е в топ 20 по показателя минути на гол, той вкарва на всеки 159 минути. Тоест това са доста добри изходни позиции за това Габриел Жезус да се превърне в един голям голмайстор за Арсенал или поне доста приличен голмайстор, който ще помогне на топчиите да се завърне в Шампионска лига, което поне за сега на им е първата цел, пак оттам наследне ще се търсят, разбира се, още успехи. Изброил съм още няколко неща, според които, според мен, те ще му помогнат да се впише добре в състава на Арсенал. Енергията, усърдието, които винаги се виждат в играта му и най-вече тази много високо ценена работоспособност и в защита, защото дори когато Арсенал се защитава, Жезус ще бъде използван за да пресира, да преследва съперниците с или без топка. Винаги той се старае много в това отношение и Гвардиола от така гледна точка също доста го харесваше заради дисциплината и заради желанието, което показва в играта. Точно както при Гвардиола, отново се връщаме на Пеп, това, че е научил Жезус да играе на много позиции в атака и сега той може да бъде полезен на бившия му помощник Микел Артета. Създава положение Жезус, това също е от полза на Арсенал, защото такава е играта на атакуващите футболисти, на които разчита Артета. Те хем трябва да бележат, хем да създават положение, изобщо да бъдат взаимозаменяеми на моменти и като позиции, и като роля, и като ефективност. През сезон 2021-2022 във Висшата лига Жезус има 8 асистенции, толкова е Кевин Де Бройна. А при цялостния си престой в Сити,
асистенциите между Исус са 29 и 151 създадени шанса. Доста добре. Със сигурност ще се чувства отлично при Артета. Той е познат на менеджера, менеджера го познава. В такова отношение не би трябвало да има никакви изненади, но за това ще стане дума и след малко в последната част. Много е важно, че Исус има огромното желание сега да бъде герой, все пак и бразилец, да блесне, да бъде лидер, макар че в едно интервю, чето вчера или онзи ден, казва: аз не искам да съм звездата. На всички не е ясно защо отива в Арсенал, иначе не би го направил, ако иска да си седи периферна фигура. Той може да бъде лидер и чрез опита и знанията, които е натрупал, при все, че има и още млади футболисти в Арсенал, а той може би и с научен от при Гвардиола изпъква спрямо тях и наистина може да ги поведе и чрез примера си на терена. И накрая мисля си, че той ще разнообрази допълнително играта на Арсенал в атака, иначе тя е доста структурирана, особено когато артилеристите владеят топката и успеят да натиснат съперника, не се защитават, както пък понякога често правят при Артета, но може да разнообрази играта в атака с рязкото си бързо придвижване, с острите спринтове без топка, с добрата техника, когато топката е в краката му, и с това, че наистина е директен доста често на терена и се стреми директно към гола. Мисля, че и в това отношение ще бъде полезен, както и за комбинациите в центъра, защото това също е важно, както преди малко казахме за Челси и при Арсенал е важно атакуващите играчи да умеят да взаимодействат и в средата на терена. И все пак остава въпроса: не са ли 45 милиона паунда прекалено много за Габриел Жезус и от него да се разчита да бъде следващия доста голям нападател на Арсенал? Затова преминаваме към последната част с въпросите и съмненията. Като контрапунктове на тезата, че 45 милиона паунда са прекалено много за Габриел Жезус, можем да посочим няколко неща. Но първо и основно пазара на Висшата лига. Всички знаем, че той е коренно различен от пазара на останалите големи първенства. Парите, които се дават в Англия, в Висшата лига, са скандално много. Това е абсолютна лудница. Често има трансфери на футболисти от Лига 1 и Лига 2, за които се дават по над 10 милиона паунда, което е абсолютно безумие. Така че 45 милиона изобщо не изглеждат толкова много от подобна гледна точка. И от другата, че знаем какви пари бяха платени за Холанд, за Нуния, за Влахович и Лукако. Хайде, много хора ще кажат: Холанд е много по-добър от Жезус. Поне така изглежда към момента. Но останалите, за тях също много хора ще кажат, разликата с Жезус като качество изобщо не е голяма, пък те струваха повече на клубовете, които ги купиха. Също, написал съм имената на Лаутаро Мартинес, на Тами Ебрахам и Виктор Осимен, защото Арсенал беше свързан с тях. Но ако трябваше да се осъществи трансфер на един от тримата, при всички положения Арсенал трябваше да хвърли толкова много пари, че да счупи трансферния си рекорд за привличането на футболист. И когато става дума за много пари, трансферен рекорд веднага феновете се сещат за Никола Пепе през 2019 година, 72 милиона паунда за футболист, който идва от френското първенство, не е играл в Висшата лига, не се знае как ще се впише там, той така не го направи и сега е на път да си ходи. Така че Арсенал сега знае какво получава. И това са предпочитаните трансфери за артилеристите в последните година и половина-две. И това се вижда. 80% от трансферите са на момчета, които са минали през Висшата лига. Знае се какъв е характер им, какви са способностите и как биха играли в това първенство. Арсенал към момента се е насочил в подобна посока, с подобна селекционна политика. Сега Арсенал е наясно със стила, чисто игрово на Габриел Жезус, и с неговия характер за футболиста въжи също. Той знае какво да очаква. И остава големия въпрос: ще се справи ли като централен нападател, ще вкарва ли много голове за Арсенал? Вие ни кажете в коментарите вашия отговор на този въпрос, както и на всички останали. Около Манчестър Сити седи големия въпрос за мен: дали сега Бернардо Силва, след пускането на Стърлинг и Жезус, дали Бернардо Силва ще бъде пуснат в Барселона? Аз не вярвам, защото си мисля, че промените в атаката на Манчестър Сити и в основния състав стават прекалено много от един сезон в друг, с пауза от буквално 3 месеца, дори по-малко. Така че си мисля, че Гвардиола няма да иска да рискува повече и да разбива хармонията в състава, но седи въпросът дали още с тази раздяла с двама важни нападатели Сити не показва, че започва да става зависим от Холанд, защото се прочиства място за Холанд отпред на атаката, Фолдън да играе на крилото, така Стърлинг се оказва ненужен. Просто си мисля, че много хора веднага ще се хванат за тази сламка и ще кажат: ето, още от сега Сити хвърля прекалено много отговорности на Холанд и ще сгреши с това, че ще го използва само него и ще очаква от него чудеса. Но да видим. Въпрос: разпада ли се раят на Пеп? Раят, сами разбирате, е съставен от това, той е да разчита на много равностойни футболисти за една и съща позиция. Много пъти Пеп Гвардиола е критикуван за това, че трупа качествени футболисти, че пропилява таланта им, че не им дава достатъчно игрово време, но може би най-сетне се вижда, че не всеки играч е способен да издържа на тези негови идеи и философии в по-дълъг период от време и в даден момент си търси развитието. Така че за мен това също е една много любопитна тема и очаквам да чуя вашето мнение в коментарите. И накрая, ако погледнем Челси, какво е бъдещето на Вернер, Пулишич и Зиеш, защото с Стърлинг има още един атакуващ футболист, не са никак малко атакуващите халфове в състава на сините от Лондон. Това са трима играчи, привлечени преди Томас Тухел. Сега е интересно да видим дали някой от тях няма пък съответно да бъде продаден, защото Тухел, както се казва, имал проблеми и с тримата и е недоволствал и от тримата в рамките вече на година и половина, откакто е начело на Челси. Това са
моите основни въпроси. Сигурно си има и други такива, които вие също можете да зададете като теми в коментарите. Припомням ви да споделяте видеото на близки приятели, станете наши абонати, харесайте видеото, ако ви е допаднало и ни отговорете както на тези въпроси, така и на основните. Ще се справят ли Жезус и Стърлинг съответно в Арсенал и Челси? Как Манчестър Сити ще изглежда в атака без тях и ще са фатални ли тези трансфери за тима на гражданите? Изобщо всичко по темата очакваме да разберем в коментарите. Бъдете с нас следващия път. Благодаря ви, че и този път изгледахте нашето видео. До нови срещи на Board the Game.